Безплатни PCR тестове с електронно направление. Услугата е достъпна от днес, но не навсякъде. Защо? И най-важното, при какви условия и как можем да я ползваме? Започваме. Тежък инцидент в Германия. Кола се вряза в пешеходци в Триер. Двама загинали и 15 ранени. Шофьорът, германец, е арестуван. Външното ни министерство предупреди сънародниците ни в Триер да не излизат. За да няма водна криза в Бургас, какво беше решено на спешна среща с кметове и министри? Варна, образно казано, ще се лиши малко от водата от Камчия. Ще получим за няколко месеца вода неизпратена за Варна, ще дойде Бургас. Новата европейска шампионка по художествена гимнастика при девойките, 15-годишната Стиляна, посвети медала си на българските медици. Знам за лекарите, че те жертват техните животи, за да спасяват чуждите, и това е просто героизъм. Грейнаха коледните елхи в София и в Пловдив без пищни тържества заради COVID-19. Започва По света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Добър вечер, аз съм Спас Кьосиф. След дълга процедура и тестов период, който приключи вчера, личните лекари вече могат да издават електронни направления за безплатни PCR тестове. Оказва се обаче не навсякъде. Във Варна и Благоевград, например, днес не са издадени електронни направления заради технически проблеми. Татяна Йорданова следи тази тема. Добър вечер. При какви условия, да кажем в началото, Татяна, се издават тези направления? Здравейте, да, важно е да уточним, че личните лекари могат да издават направления за PCR тестове само ако пациентът им има поне два симптома от 11-те, които са известни за COVID-19. На практика това, което всеки трябва да направи, е да се свържи с личния си лекар по телефона, да му съобщи какви са симптомите. Оттам той ще генерира код, който ще бъде изпратен до лаборатория. Това спестява и всъщност спасява хората от тази ситуация, да попаднат всъщност в ситуация, в която хора с симптоматика ще обикалят по кабинетите. Има обаче определени изключения, при които личните лекари няма да могат да издават такива направления. Например, за хоспитализирани пациенти, такива, които се насочват за хоспитализация към някое лечебно заведение, за контактни на заразен, които обаче нямат симптоматика, също няма да може да се издава такова направление, и за хора с наличие на положителен антигенен тест. Личните лекари напомниха, че хората, които имат намерение да напуснат страната и за това се нуждаят от PCR тест, няма нужда да се обръщат към тях, защото такова няма да им бъде издадено. Тези направления се пазят само за хората, които са с определена симптоматика. Освен това, днес от личните лекари стана ясно, че системата е така направена, че на един човек не може да се издаде повече от едно направление, така че дори той да има повторно симптоми, няма как да му бъде издадено отново направление от личен лекар. А иначе днес тук в 17-то ДКЦ заместник министърът на здравеопазването Жени Начева дойде, за да провери как всъщност се издава, каква е системата за издаването на едно такова направление. Тук нямаше технически проблеми. За съжаление, в области в страната такива технически проблеми имаше. Вижте повече в следващия репортаж. Това е една купчинка с хартия, втора купчинка, трета, четвърта, пета, тук има още две. Значи това са 7 купчинки с хартия, които са само тук в кабинета. Личните лекари вече виждат края на тези купчини. От днес могат да издават електронни направления. За сега само за PCR тест. Пациентът съобщава симптомите и ако те са поне два от тези за COVID, личният лекар може да издаде направлението. Номера, който информационната система ми изпрати и който аз трябва да съобща на пациентката. С този номер тя отива в лабораторията. Без подписи, без разхождане по кабинетите и чакане на опашки. Изисква се единствено разговор по телефона. И това трябва да струва на пациента 0 лева. Пациента не трябва да доплаща по никакъв начин и никакъв повод.
От днес би трябвало всички лекари да могат да издават електронните направления за PCR-тест, в която и точка от страната да се намират. Имаме покритие на територията на цялата страна. В някои точки обаче въвеждането на електронното направление все още е на изчакване. Ако в Пловдив вече всички лични лекари могат да издават такова, в другите градове картината е по-различна. По данни на регионалните здравни каси, в Бургас могат единствено 5% от джипитата. В Благоевград нито един, защото системата им ще заработи в следващите дни. А във Варна твърдят, че ще трябва да изчакат до година. Лабораториите нямат готовност да работят с електронно направление до момента. Просто не са им пригодени програмите. За съжаление, явно, че когато всичко се прави спешно, не всеки успява. Реалният срок, в който това нещо ще тръгне и ще стане масово, е може би от нова година. Да, най-вероятно някъде ще има проблеми. Имайте предвид, че и самите общо практикуващи лекари, чиято основна задача е да лекуват техните пациенти, също може би ще имат нужда от обучение. Така, според здравните власти, проблемите изискват малко техническо време, за да се оправят. До тогава личните лекари все пак ще могат да издават направление за PCR-тест, но на хартия. Как изглеждаха нещата на терен в Благоевград? Там електронни направления за PCR-тестове, както разбрахте, днес не са издавани. Обяснението е, че има нужда от обновяване на софтуера. Затова пък се извиха отново дълги опашки, очакащи за направление на хартия. Наложи се от общината да предоставят специално обособено място, тъй като поради липса и на организация, чакалнята не се ползва. Вижте. При минусови температури хората бяха дошли пред рези в Благоевград още в 6 часа сутринта, за да са след първите получили безплатно направление за PCR-тест. Повече от 3 часа вече чакаме. Аз чакам тук заради баща ми, защото той е с температура. Ако излезне тук за 2 часа да чака, какво ще стане? Кметът на Благоевград дойде на място, за да информира чакащите, че могат да влязат на топло място в зала Яворов. Там обаче никой не отиде, защото хората се притесняваха, че могат да загубят реда си. Къде е залата, къде сме ние? Къде трябва да чакаме? Кой трябва да минава по това време да ни съобщи, че ние трябва да дойдем, нашия ред е тук? Измислили са го, но не е до такава степен, че да е в полза на нас. Ние сме предприели необходимите мерки, залата е отворена, така че рези трябва да си организират нещата, за да хората да се чувстват удобно, да не мръзнат. От рези казаха, че събирането на много хора в зала крие рискове здрави хора да се заразят. Обясниха, че няма да създават организация, защото личните лекари вече могат да издават направления за PCR-тестове. Общо практикуващи лекари обясниха, че едва днес са подписали анексите с здравната каса за издаването на електронните направления и предстои актуализация на софтуера. Тези направления на първо време ги виждам като издавани на хартиен носител и вероятно така ще бъде, което ще улеснява пациента. Той или негов близък взима направлението, отива в лабораторията и така. Електронното направление ще дойде на по-късен етап. Просто не сме готови. Улеснение за пациента ще бъде, но няма да бъде толкова скоро. Днес в Благоевградска област не са издавани електронни направления по информация на регионалната колегия на Българския лекарски съюз. Кога това ще стане възможно, за сега не е ясно и най-вероятно чакащи хора ще продължат да се трупат пред здравната инспекция. А ето какво показват данните за разпространение на коронавируса у нас днес. 2814 нови случая за последното денонощие. Направените PCR-тестове в цялата страна са 6825. Това означава, че 41%, малко над 41% са положителни. Новите излекувани са 1971. Броят на починалите обаче само за денонощие е 221 души. Родилка на 33 години почина от коронавирус в болницата в Благоевград. Бебето е добре и е здраво. Младата жена е била приета в родилното отделение с доказан COVID-19. Направено е секцио. След това обаче жената се влошила и се наложило да бъде преместена в реанимация. Там, за съжаление, починала, каза директорът на болницата в Благоевград, Огнян Митев. Той беше категоричен, че жената е починала от осложнения, причинени от коронавируса. Не е известно да е имала съпътстващи заболявания. В болницата в Благоевград още преди няколко месеца беше обособен отделен сектор за родилки с COVID-19, които са отделени от останалите бъдещи майки. Все повече опознаваме коронавируса и ефектите от него. Британски учени установиха, че вирусът нанася по-трайни увреждания, отколкото се предполагаше. При преболедували заразата са открити щети върху белите дробове, последствията от които продължават до 3 месеца след оздравяването.
Междувременно Pfizer и BioNTech официално подадоха молба тяхната ваксина да бъде одобрена от Европейската агенция по лекарствата. Надеждите са това да стане преди края на годината, вижте. Много по-сериозни щети върху белите дробове, които продължават до над 3 месеца след оздравяването. Това откриват учени от Оксфордския университет след серия от изследвания върху група от 10, преболедували COVID-19 пациенти. Доброволците на възраст между 19 и 69 години са се подложили на ядрено-магнитен резонанс. На снимките стават видими мътни петна върху белите им дробове, които иначе не могат да бъдат открити. При 8 от пациентите продължават да имат трайна умора и затруднения дишането, макар и нито един от тях да не е бил лекуван в болница и привидно да е напълно здрав. А от германската болница Шарите публикуваха доказателства, че COVID-19 е не просто респираторно заболяване. Освен белите дробове, вирусът атакува сърцето, стомашно-чревния тракт и централната нервна система. Вирусът успява да засегне дори мозъка, включително онези части, които отговарят за жизнено важни функции, като дишането или сърдечно-съдовата дейност. От СЗО са категорични. Единствено ваксината ще сложи край на пандемията. На Стария континент ваксинирането може да започне още преди края на годината. Комисията поръча 2 милиарда дози от очакваната ваксина срещу коронавируса. Сключили сме договори с 6 най-изтъкнати фармацевтични компании. Страните членки изготвят своите планове за вакцинация, защото в крайна сметка не ваксините са важни, а поставянето им. Ако всичко върви по план, може още преди края на декември да има вакцинирани европейски граждани. Това ще бъде огромна крачка към завръщането ни към нормалния начин на живот. Pfizer и BioNTech вече очакват одобрението на своята ваксина от Европейската агенция по лекарствата. Базираната в Нидерландия агенция оценява и другата ваксина, тази на Moderna. Ако разработките бъдат одобрени, Европейската комисия ще осигури лесен достъп до европейския пазар. Но преди това трябва 55% от страните членки да дадат зелена светлина на вакцинацията. Премиерът Борисов призова да се обърне специално внимание върху готовността на Европейския съюз за овладяването на пандемии и бъдещи заплахи за здравето. Министър-председателят е провел видеоконферентен разговор с председателя на Европейския съвет Шарл Мишел. Разговорът е част от подготовката на срещата на лидерите на страните членки, насрочена за 10 и 11 декември. Бойко Борисов е изтъкнал, че осигуряването на доставките на лекарства, включително ваксини в рамките на общността, е особено важно и че достъпът на всички пациенти до адекватно лечение е в фокуса на съвместните усилия на страните членки. Борисов и Шарл Мишел са обсъдили и плана за постигането на климатична неутралност на Европейския съюз до 2050 година и бюджетната рамка за следващия програмен период. Инцидент в Германия. Автомобил се вряза в пешеходци, двама загинали, 15 ранени и някой от тях тежко. Шофьорът е задържан, но мотивите му за сега са неизвестни. Той е германец. Местните власти са предпазливи с оценката на случилото си. Към момента няма данни за пострадали българи. Външното ни министерство обаче предупреди сънародниците ни в Трир да не излизат в центъра на града. Според германски медии, катастрофата е предизвикана умишлено, но няма данни за терористични подбуди. Очевидци описаха ужас и паника и летящи във въздуха хора при връхлитането на кола с висока скорост в пешеходната зона в центъра на Трир. Кметът на града пристигна на място и едвам сдържа емоциите си. Гледаме по телевизията картина от други страни и си мислим, че това не може да стане в Трир. Но то се случи. Аз стоя тук и нямам думи. Властите призоваха хората да избягват района на тежкото происшествие, изпълнен с линейки и полиция. Стана ясно, че шофьорът е задържан. Успяхме да спрем колата в края на пешеходната зона. Шофьорът е 51 годишен германец. На място бързо се отзоваха полицаи и спасители. Още не можем да кажем нищо за мотивите. Той е арестуван и го разпитват. Няма вече опасност. Полицията призова да не се разпространяват спекулации и да не се пускат заснети кадри от станалото в социалните мрежи, а да се изпращат на властите. Инцидентът се разигра в обстановка на засилени мерки за сигурност в градските пешеходни зони в цяла Германия. Така е след трагедията през 2016, когато камион се вряза в тълпата на коледен базар в Берлин и загинаха 12 души. У нас, за да няма водна криза в Бургаска област, Варна отстъпва язовир Камчия на Бургас, докато се гарантира осигуряване на питейната вода от други два алтернативни източника. Това са язовирите Порой и Ахелой.
те трябва да се свържат с деривация Бургас до 20 февруари. Как се стигна до това решение? Елеана Цанова, добър вечер. Добър вечер. Проблемът с безводието в Бургас е от 3 години заради липсата на валежи. Днес на извънредно съвещание министърът на околната среда и водите Емил Димитров, заместник министърът на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков, кметовете на общините Варна и Бургас, както и ВИК шефове, търсиха решение на проблема. Към момента в язовир Камчия има 22 милиона кубични метра вода, което представлява 30% от общият обем на язовира. Ето и какво ще бъде направено спешно, за да не се стигне до воден режим в Бургас и областта. Проблемът с водната криза в Бургас ще бъде решен, като количествата вода в язовир Камчия ще отиват само за града и няма да се използват от Варна, както до сега. Междувременно ще се строи връзка на язовирите Порой и Ахелой с мрежата на ВИК Бургас. Това ще струва 60 милиона лева, които ще осигурят от бюджета на българския ВИК холдинг. За да бъде гарантирана водата на Бургас, ще бъде изградена 10 километрова водопреносна мрежа, която да свърже язовирите Ахелой и Порой към деривация Бургас. По този начин ще се осигури вода за Южното Черноморие през следващата година. Ще получим за няколко месеца вода неизпратена за Варна, ще дойде в Бургас. Ще резервираме вода в Порой, която да стигне за още няколко месеца. Имаме си разчети, планове. И разбира се, ще приведем в изправно Сахерой, другия язовир. Ние имаме вече гарантираното финансиране на проекта, разчертали сме, както министър Димитров каза, графиците за максимално бързо влизане тези съответно два язовира към водостопанската система на Бургас. Варна ще се захранва с вода от деривация Китка, която ще бъде резервен водоисточник. Това трябва да остане за сметка на варненци, т.е. няма да има повишаване на цената на водата, тъй като ще ползваме помпажна вода от там. Факт е, че това ще ни даде поне 3 месеца, поне 3 да не кажем и 5 месеца, възможност да черпи Бургас, Бургаска област от съответно от язовир Камча. Доволни сме от мерките, доволни сме от сроковете, те са изключително кратки. И съм убеден, че ВИК Бургас ще се справи с това предизвикателство. За да ускорят процедурите за осигуряване на резервни количества питейна вода за Бургаска област, се налага да бъде обявено бедствено положение, а с решение на Министерския съвет собствеността на двата язовира Ахелой и Порой да се прехвърли на областната управа в Бургас. Потреблението на ток за бита се е повишило в последните дни на ноември. Дали това се дължи на рязкото падане на температурите или на факта, че все повече хора работят от вкъщи, а и децата учат онлайн? Николай Минков провери. Добър вечер. Отчетени пикове няма, но като цяло потреблението се е повишило. Според енергийния системен оператор, това се дължи на по-ниските температури. Като цяло ноември бил с 4 градуса по-студен спрямо същият месец миналата година. Поради тази причина и потреблението е с 180 000 мегават часа по-голямо спрямо същият период на миналата година. Според ЕСО, оставането на хората вкъщи от затворените браншове също ще се отрази на консумацията, но през декември. Ето и подробностите. През ноември миналата година среднодневното потребление на ток е било 4700 мегавата на час при 9 градуса средна температура. През последните дни на месец ноември с падането на температурата съвсем очаквано и товара в електроенергийната система беше повишен, като максимума, който се постигна в системата е 6200 мегавата, а минимума беше 4000 мегавата потребление. Според ЕСО този месец ще стане ясно как противоепидемичните мерки се отразяват на потреблението на ток. Това, което отчитаме като опит от оставането на хората през месец март, през пролетта в къщи, мога да кажа, че тогава се наблюдаваше повишение на товара с около 3%. Разбира се, очакваме и сега също да има някакво повишение на товара, но не мисля, че то ще бъде рисково за електропреносната мрежа на страната. В края на седмицата ще бъде пуснат в експлоатация новия далекопровод, свързващ Маришките централи с Бургас, който гарантира непрекъсваемостта на електроподаването в цялото Черноморие. И още една тема, свързана с тока. От 2025 година всички домакинства ще се снабдяват от свободния електроенергиен пазар, с което либерализацията в сектора ще приключи. Това съобщи председателят на Енергийната парламентарна комисия Валентин Николов по време на форум, посветен на зелената сделка, организиран от ГЕРБ.
А днес Комисията за енергийно и водно регулиране определи новата цена на природния газ за декември. Тя е с 50 стотинки по-евтена от тази за предходния месец. От КЕВР уверява, че това няма да се отрази върху цените на топлинната и електрическа енергия. Николай Минков, за повишената консумация на ток и новите цени на газа, които обаче не се отразяват на крайните цени на потребителя, както разбрахме. Към друга тема сега. Въпреки че бизнесът настоява за компенсация за затворените заради коронавирус обекти, голяма част от собствениците на спортни зали и басейни няма да разчитат на тази помощ. Примерите са от Пловдив. В същото време, в Благоевград започна подаването на документи към Бюрото по труда и общината за компенсациите, които се очаква да получат хората, пострадали от частичното затваряне. Ирина Танасова е собственик на спортна зала в Пловдив. Правят тренировките вече изцяло онлайн, за да продължават да работят. Мерките ни засягат изцяло, понеже ние работим предимно с хора, които са над 18 години. Изпадаме в графата групови занимания към фитнеси и затова изцяло се налага да затваряме физическата ни зала. В трудната ситуация се надяват на помощ от държавата. Дали ще се получат нещата или не, вече ще видим по-нататък. А за разлика от спортните зали, най-посещаваният Пловдивски басейн Младост остава отворен. Разликата е тази по министерската заповед, че лица под 18 годишна възраст нямат право да го посещават. Тук обаче няма да разчитат на държавно подпомагане. Не си заслужава. Някъде по 180, 200 лева, някакви такива суми дребни. Не мисля, че това е някаква помощ. Ресторантьорите в Благоевград пък са категорични, че ще се възползват от предоставената помощ. Сред тях и Васил Димитров, който има 35 служители. Всички мои служители ще се възползват. Дори в момента ги очаквам да дойдат с декларации или нужните документи, които трябва да се попълнат. А Станислава и Даян работят в заведение за хранене. Те ще кандидатстват за помощта, която се отпуска за деца до 14 годишна възраст. Утре или най-късно други ден да си подадем документите. До 15 дни ще излезе решение дали сме одобрени. Сега си кандидатстваме за тези пари, след това ще кандидатстваме, ако не одобрят тази мярка за тези 24 лева, но малко са сложни нещата. Даян и Станислава се надяват да бъдат одобрени и до Коледа да получат финансова помощ. Темата за мерките е в центъра и на предаването референдум тази вечер. Кой е основният въпрос в допитването и кои са гостите тази вечер? Добрина Чешмеджиева, здравей! Добър вечер и от студиото на референдум. Въпросите в днешното ни предаване ще бъдат три. Те са свързани с различните мерки и очакванията на хората. Много от въпросите, които ние получихме, приличат на тези, които чухме преди малко в репортажа в новините. Но от всичко, което ни пишат и питат хората, става ясно колко различни и колко сложни казуси има в тази криза. Това ще се опитаме да разберем и да получим конкретни отговори тук в студиото от вицепремиера Томислав Дончев, от министъра на икономиката Лъчезар Борисов и от министъра на труда и социалната политика Деница Сачева. Ще говорим за това как държавата ще помогне на най-малките фирми, на безработните, на тези, които са с затворени бизнеси, на болните хора, които имат право на хранителни помощи, но по някакви причини не са ги получили. Още много различни ситуации, за които ни пишат хората. Ще има ли отсрочване на вноските по кредитите, данъците и осигуровките? Изключително важен въпрос, който също се задава непрекъснато, съвсем разбираемо. Ще търсим техните отговори в референдум. Започваме в 21. Благодаря ти. Много, наистина много интересни въпроси, които ще бъдат полезни. Отговорите специално на всички наши зрители. И новина от последните минути. Директорът на Столичната регионална здравна инспекция доктор Илонка Маева е изразила желание да се оттегли от поста. Причината за личното решение на доктор Маева е навършване на пенсионна възраст. Сега, ръководството на столичната РЗИ ще бъде поето от доктор Данчо Пенчев. Който беше всъщност и предишният директор на РЗИ. 35 деца от санданското село Дамяница не могат да се обучават дистанционно. Причината е, че нямат компютри или мобилни устройства, на които да следят уроците си онлайн. Част от тях нямат дори интернет. Директорът на училището им се зае да реши проблема. Вижте как. В основното училище в санданското село Дамяница се обучават 122 ученици. Семействата на част от тях са многодетни или без възможност да осигурят мобилни устройства на децата си. Училището също не може да купи таблети за всички, които нямат. Затова и преди дни директорът публикува в социалните мрежи молба, който може да дари работещи компютри, таблети или телефони.
Много от хората, особено сега пред Коледа, си сменяват устройства и отпадат устройства, които за нас пък ще ни бъдат в полза и могат да бъдат раздадени на децата. Въпросът е тези устройства да могат да се монтира софтуера, който е необходим за онлайн обучението. Жасмина Тюлекова видяла молбата на директора в социалните мрежи и решила да дари два телефона. Даже изтрихме там настройките, вече сме на фабрични настройки и в момента се изареждат и са готови за предаване, за да помогнем на децата. Освен Жасмина, още няколко души са се свързали с директора и са заявили желание да дарят устройства. Училището пък е организирало достъпа до интернет на децата в неравностойно положение. Имаме 10 устройства, които с картите, които ще ги сложим, едно устройство обхваща около 15 човека. Така че, ако ги разположим тук, поне в селото, където е проблема, ще осигурим и достъп на интернет. А докато всички деца бъдат снабдени с устройства за онлайн обучение, задачите ще им се дават в писмен вид. И след подкрепата за децата от село Дамяница, подкрепа за българските медици. 15-годишната Стиляна Николова, която стана европейски шампион по художествена гимнастика при девойките на Лента, посвети големия успех от Киев на българските медици, които се борят с COVID-19. Цената на успеха е и цяла година на уморен труд, интензивни тренировки в условията на пандемия. Стиляна е вече при семейството си в египетската столица Кайро. Мартин Гошев се свърза с нея. Четвърт век. Толкова трябваше да чака България за нов златен медал при девойките от Европейско първенство в художествената гимнастика. Много съм доволна от това, че успях да си изиграя нещата както трябва, от това, че успях да представя България по най-добрия начин. Радвам се, че зарадвах много хора в България и че чухме българския химн. А макар и само на 15, малката шампионка оценява трезво ситуацията с глобалната пандемия и нито за миг не се колебае да посвети отличието си на лекарите, борещи се с коронавируса. Ние знаем колко е тежко това нещо. Аз също лично съм се разболяла. При мен не беше толкова тежко, обаче знам за лекарите, че те жертват техните животи, за да спасяват чуждите и това е просто героизъм. Стиляна е от спортно семейство. Дъщеря е на Паулина Николова, световна шампионка по художествена гимнастика от 80-те години и на бившия футболен национал Илия Дяков. Родена е в Египет, където нейната майка е треньорка. Зад грациозното й изпълнение в Киев стоят усилен труд, лишения и постоянни пътувания от Кайро до София. Трудно е това, че живея сама в София. Иначе това, че пътувам насам там, на мен не ми е проблем, защото аз много обичам да пътешествам. А какво коства златният медал? Ние се готвихме цяла година. Разбира се, имахме много предпятствия, защото коронавируса много попречи. Имаше 3 месеца изолация. Ние, възможно, най-много тренирахме вкъщи, доколкото имахме възможност. Правихме най-различни игри, които малко или много ни помогнат с подготовката. Голямата мечта пред Стиляна Николова е да продължи да носи радост на българите и да спечели медал от Олимпийски игри. От днес всички чужденци, включително гражданите на Европейския съюз, които искат да работят в Обединеното кралство от 1 януари, могат да кандидатстват онлайн за визи. Това е в съответствие с новата имиграционна политика на Даунинг Стрит след Брексит. От Лондон по темата кореспондентът на Българското национално радио Веселин Пълнов. Минаването през новата имиграционна схема не се отнася до гражданите от Европейския съюз и техните семейства, които вече живеят в Великобритания преди изтичането на преходния период за Брекзит на 31 декември. За тях е необходимо само да кандидатстват за получаване на статут на уседналост. Крайният срок за това е 30 юни 2021 година. При получаване на този статут те могат да се ползват от същите помощи, както британците, ако останат без работа. Правото на всички останали да идват и работят на острова след 1 януари ще се определя по новата имиграционна точкова система, която е подобна на австралийската. Министрите твърдят, че тя е проста и гъвкава. Кандидатите ще получат точки по 3 основни принципа: ниво на квалификация и умения, владеене на английски език и годишно възнаграждение не по-малко от 25 600 паунда. Разходите, свързани с кандидатстването, се очаква да бъдат между 610 и 1400 паунда. Кандидатите трябва да докажат, че имат достатъчно средства да се издържат, както и че притежават валиден документ за самоличност. В срок от 3 седмици кандидатите трябва да получат отговор дали молбите им са одобрени.
Доста особено положението при студентите, които са приети първа година в британските университети, защото при положение, че не успеят да влязат в Обединеното кралство преди 31 декември, па било той заради пандемията, ще попаднат под ударите на новата разпоредба, което ще оскъпи незабавно сметката им с около 800 паунда за виза и здравни осигуровки. Ако студентите не стъпят на британска почва до края на годината, те могат да не получат така необходимия им временен статут на уседналост. Съвместната комисия по историческите въпроси с Република Северна Македония ще заседава онлайн на 3 и 4 декември. Това съобщи професор Ангел Димитров в предаването Още от деня. Целта на българските представители е да се направи крачка напред и да приключат споровете около средновековието. Ние ще настояваме да се завърши прегледа не само за първото българско царство, но категорично и за второто. И дори ако успеем, говоря за тази предстояща среща, да навлезем и в този ранен, да завършим и ранния османски период на османската власт над Балканите. Но никак не е малка задачата. Унгарският евродепутат се раздели с мястото си в Европарламента, след като беше замесен в секс скандал. Йозеф Сайер от партията на Виктор Орбан, Фидес, е бил на незаконно гей парти в центъра на Брюксел в нарушение на правилата за ограничаване на коронавируса. Полицията в Брюксел е направила проверка в петък вечерта, когато установява, че на събирането присъствали 25 мъже. Те са получили глоби за нарушаване на ограничителните мерки. Полицията открила и наркотици на мястото. На партито били и няколко дипломати, както и унгарски евродепутат, който първоначално се опитал да избяга, а след това се позовал на депутатския си имунитет. В неделя Сайер неочаквано обяви, че напуска Европейския парламент и нарече постъпката си безотговорна. Вече бившият евродепутат е известен с хомофобските си позиции, а партията му прие мерки срещу правата на хората с различна сексуална ориентация. У нас, след паднали първи сняг, вчера няма затворени пътища в Северна България. За да се осигури безопасно пътуване, над 450 машини са обработвали тази нощ пътищата в страната. Заради аварирал тир, днес временно беше ограничено движението по пътя Велико Търново търговище. Възстановено е електрозахранването в четирите русенски села, които вчера останаха без ток за цяло денонощие заради паднали борове върху далекопровод. На много места снегът почти се стопи. Кога чакаме нови снеговалежи обаче? И колко ниски ще бъдат температурите през декември? Влади Ковачев е студиото ни. Здравей! Добър вечер, колеги! Съвсем слаб сняг ще превалява утре на отделни места в страната, но след снеговалежите акцентът в прогнозата се премества върху студеното време. Под минус 10 градуса паднаха тази сутрин температурите в Западна България, където облачността през нощта намаля. Минус 12 градуса беше в София, в Драгоман паднаха до минус 14. Връщат се и мъглите. Снимката, която ще видим сега на екрана, е от Лозенската планина. На нея добре се вижда инверсионната облачност над София. Още за времето ще разберем след малко в прогнозата. Благодарим ти много, Влади. И от времето на тема екология. Унищожаването на амазонските гори в Бразилия е достигнало най-високата си степен от 12 години насам. Последиците са важни, защото този район е от ключово значение за поглъщането на въглерод, което пък забавя глобалното затопляне. Амазония е дом на близо 3 милиона вида растения и животни. Местното население наброява 1 милион души. Тази година загубите в най-голямата в света дъждовна гора са скочили с 9,5% в сравнение с миналата година. Обезлесената площ се изчислява на 11 088 квадратни километра. Защитата на амазонските гори е особено важна за спирането на катастрофалните климатични промени, защото районът абсорбира огромни количества въглероден диоксид. Правителството на Бразилия има конкретна цел. Нашата цел в Парижкото споразумение беше до 2025 година да имаме 37% намаление на емисиите на въглерод в сравнение с 2005. Мисля, че ще стигнем до тази цел.
Последното годишно обезлесяване представлява съществено увеличение от изсечената площ през 2018 година, преди президентът Жаир Болсонаро да поеме властта. Защитниците на околната среда обвиняват за загубите бразилското правителство. Болсонаро ряза финансирането на федерални агенции, които имат правомощия да арестуват и глобяват фермери, които нарушават закона. Освен това, президентът призова към въвеждането на по-пазарно насочени ферми и мини в амазонския регион, като мярка срещу бедността там. Критиците обаче твърдят, че тя окуражава незаконното изсичане на горите. Правителството е наясно с проблема. Съществуват и нелегални мини. Има незаконен износ на манганова руда. Това не е нещо, което се продава навсякъде като златото. Размерите на незаконната дейност са големи и са нужни ефективни действия. В отговор властите изпратиха военни, които трябва да останат до април до година. Вицепрезидентът Морао заяви, че правителството планира по-нататъчни мерки за борба с обезлесяването след края на военната операция, но не уточни какви. Международната общност за поредна година отбелязва 1 декември – Световен ден за борба срещу СПИН. По данни на Световната здравна организация, близо 38 милиона души в света живеят с вируса. А по данни на Здравното ни министерство, в България от 1986 до ноември 2020 са регистрирани близо 3500 случая на ХИВ. А от началото на тази година ХИВ позитивните са 183. Съотношението мъже-жени продължава да нараства. 85% от засегнатите са мъже, а 15% са жени. Най-засегнатата възрастова група е 30-39 години. Данните показват, че по-голямата част от новоинфектираните са предимно от големите градове. В София са 74 случая, във Варна и в Пловдив по 17. В България има достъп до безплатно лечение на засегнатите от вируса, но има проблем с тестването от началото на пандемията от COVID-19. От месец март 2020 година всичките 13-14 кабинета за изследване и консултиране за СПИН в страната не работят, тъй като те са разположени в регионалните здравни инспекции, които бяха мобилизирани в борбата с COVID. Фактически тестване за ХИВ у нас, което да е анонимно, конфиденциално и безплатно, не съществува никъде извън София. Самотестирането или самоизследването за вируса на ХИВ в България е иновация, макар че в света се практикува от много дълго време. Работи с тампон, който се отрива в венците, т.е. нямаме никаква кръв въвлечена в изследването. Президентът Румен Радев днес даде началото на 18-то издание на Българската Коледа. То е посветено на децата с хронични заболявания. Миналогодишната кампания събра 2 милиона и 460 хиляди лева. Държавният глава даде старта тази година в педиатрията в София. Българската Коледа от години е доказателство за дарителските традиции и че българите носят в себе си силата на солидарността, казва държавният глава. Според него точно заради това тази инициатива вече се е превърнала в институция. Тази година отново ще бъдем заедно, макар и разделени физически. Защото тъкмо тази година осъзнахме колко е важно да сме силни в солидарността и отговорността си. Да уважаваме още повече благородният труд на нашите лекари. Да помагаме на най-уязвимите. Да не губим вяра и надежда за бъдещето. Именно това са ценностите, около които Българската Коледа вече 17 години обединява обществото ни. Президентът отправи искрената си благодарност към всички, които участват в това благородно дело. Надява се и тази година Българската Коледа да даде надежда на повече деца, да върне повече детски усмивки и да има повече спокойни семейства. Затова нека не забравяме нашите деца, които имат нужда от подкрепа точно сега. Знам, че в тези трудни времена всеки чувства повече от всякога необходимостта от грижа за своето собствено здраве и за здравето на своите близки. Но аз съм убеден, че заедно можем да подадем ръка на нашите деца. 17-то издание на благотворителната инициатива успя да подпомогне 500 деца. 408 от тях са получили средства за рехабилитация. 76 деца са подпомогнати с скъпоструваща медикаментозна терапия, а на 16 деца с неврологични заболявания са дарени средства за медицински изделия и помощни средства. Помогнете на хиляди тежкоболни деца да видят света отблизо.
Дарете 1 лев с СМС на кратък номер 1117 или с обаждане на номер 0900-1117. Българската Коледа. Днес е денят на щедрия вторник. Няколко фондации се обединиха в проекта За доброто, който създаде фонд за децата на медици и учители, загинали в битката с COVID-19. След болничен престой в детската педиатрична болница в София, Кремена Кунева създава проекта За доброто. Събира приятели и съмишленици и със собствени средства ремонтират и дооборудват нефрологичното отделение. След това второ, започват и трето, този път в Пловдив. Без фондация, без основен донор, само с доброволен труд и минимални дарения. Предимно от самите доброволци, те създават над 10 успешни инициативи. Кампанията им «Хапка надежда», топъл обяд за медиците от първа линия, става популярна в цяла България. Но последният им проект в деня на щедрия вторник е наистина амбициозен. Още първите случаи, в които разбрахме за деца, които са малки и губят родителите си, медици или учители, много мислихме как да им помогнем. И го измислят. Фонд, който да събере първоначалната сума от 150 000 лева, а децата да получават стипендия от 500 лева, докато завършат образованието си. Началото на фонда е поставено от няколко фондации, доброволци и дарители, а до този момент са събрани 11 000 лева. Има деца, които са на около 3 години, чието родители са загинали, лекари и учители. Има детенце, което е пълен сирак. Има детенце, което е със специални потребности. Мисля, това са деца, които аз мисля, че ние като общество трябва да подкрепим, защото техните родители са загинали, изпълнявайки служебния си дълг към това общество. Фондът ще бъде управляван от Обществен съвет, който ще разпределя и проследява как се използват парите и ще се отчита пред дарителите. Децата ще получават подкрепа и съпричастност. Аз самата съм загубила баща си, когато бях ученичка и знам какво е да се бориш. Много хора го помагат в началото и след това забравят. Фонда е нещо, което ще продължи през годините. И ще имаме нужда от вас. Много голямо. Стискайте палци. Коледната елха на София грее на тази вечер пред Националния дворец на културата. Заради пандемията от COVID-19 обаче светлините бяха запалени без традиционния концерт. Усещали се обаче коледния дух, въпреки всички тези ограничителни мерки, за които говорим всеки ден. Сега ще ни каже Йоана Миланова, която е на място. Добър вечер. Добър вечер. Коледният дух вече се усеща в София, макар че предстоящите празници ще са малко по-различни тази година. Украсеното дърво, което грейна в цялата си прелест точно в 19 часа, е 20 годишна ела, висока около 12 метра. Тя е украсена с 800 метра светещи гирлянди. Да, тази година в действителност нямаше многобройната публика, каквато виждаме всяка година, но тук на място бяха медици от COVID-отделения на общинските болници. Ето техните послания и пожелания. А ние с спазването на мерките, спазване на дистанция, носене на маски, да посрещнем със здраве празниците тази година вкъщи, в уюта на домашната топлина, а всички тези хора със сигурност ще посрещнат празниците в отделенията, за да ни помагат. Празници така или иначе ще има. Ще си има Коледа, ще се събират семействата. Просто нека да са малко по-отговорни към себе си и по-съпричастни към нашата работа. Да се пазят, че са здрави. Спокойствие, вяра, че нещата ще се променят, че нещата ще станат по-добри и всички заедно ще направим една нова година, по-щастлива от тази и ще преборим този коварен, кошмарен вирус. Така изглежда коледната елха в София, а в Пловдив тази вечер грейна също коледна елха. При строго спазване на всички противоепидемични мерки, без никакви официални тържества. То ще носи настроение на пловдивчани и гостите на града в следващите няколко седмици. След като преди няколко години ураганен вятър прекърши естествения висок бор пред общината, сега 13 метрова изкуствена елха радва малки и големи в дните преди коледните и новогодишни празници. Коледното дърво, заедно с окразата, тежи близо тон и половина и има 4000 изкуствени клончета. Yeah.
А тази вечер, след предаването Референдум по Българската национална телевизия, започва нов премиерен сериал. Ожилването, залавянето над Загария е продукция на италианската обществена телевизия Рай и е създадена по истински случай. Сюжетът проследява в детайли мащабната операция по залавянето на Микеле Загария, неуловимият бос на клана Казалези. Зрителите на БНТ могат да гледат 10 серии в делничните дни от 22 часа. Така се разделяме още новини на сайта ни. Приятна вечер! Приятна вечер!